Ало? Ало, детенце мое. Да знае, че бабата ще идва на гости. Баба ще идва на гости? Да, аз съм на работа и баща ти е на работа. Така че баба ти ще те гледа. Докато ние се преберем. Добре, мамо. Оф, да, баба пак ще идва. Пак като мръсна. Ще ми покажа малко на компютъра. Чук! Ох, тя е тук. Чук! Идвам! Здравей, Балопенке. Здравей, Пепенце. Как? Ще да кажа здравей, Петко. Аз казвам Петко. Здравей, Петко. Ела вътре, какво правиш вънка? Навън. Виж, тъмно е. Може да пренощувам пред теб. Добре. Здравей, бабо Пенке. Здравей, Петенце. Как така иска да премощуваш при мен? Да, защото вече е нощ. Сега мама ще се пребере. Добре. Ще да се вървиш. Не още. Затваряй вратата. Имаш нещо за янето много гладно. Да, от честа. Добре, сега ще взема нещо да ям. Нямаш нищо. Как нямам нищо? Нямам нищо. Има ето! Каква си проста. Какво каза? Нищо. Ще те щупе, бой. Ще те пия с бастуна. Бе. Още те чувам. Аз съм много добър слух. Може да се сляпа, но много добър слух. Добре, ето яш. Аз ще отида да играя в стаята ми. Ще играя на компютърата. Само да те питам, къде е туалетната? Видях с столбите. Добре, се отида сега. Баба Пенке, готова ли си? Да, готова съм. Не отваряй! Ама нали кажа, че си готова? Не още. Мушкиня. Чувам те много добре. Не говори такива неща на баба Сей, момченце. Ще ти скъсам ушите. Така, баба Пенке, можеш да видиш стаята ми, както виждаш. Ето тук е стаята, това е компютърът ми, леглото ми. Гардеробът защо е затворен? И телевизора ми. Този телевизор мисля, че не става за теб. Защо? Най-много обичам да гледам Джеки Чан. Този филм не е за деца. С мама много обичам да го гледаме. Обичаме да го гледаме. Не е подходящ. Ще се пусне друг сериал. Не! Ще се пусне турския сериал. Само си постоянно да ми пикнеш телевизора. Дай ми дистанционното. Сега като отидем навън на плажа. Преди да отидем на плажа, сега ще ти покажа моите столове, масички. Тук може да се сядаме, да се пиеме нещо, да обядваме тук. Тук е като ресторант. Виж, има столчета, масички. Тук може да обядваме, да пиеме. И какво толкова? Може да танцуваме даже. Сега може да ти покажа вече басейн. Така, баба, както виждаш, тук е нашият плаж. Както виждаш, имаме голям басейн. Имаме шезлонги, чадър. За какво е чадър? То не вали дъжд. Ама това не е чадър за дъжд. Това е за слънцето.
Аз си мисля така. Да, така е. Чай, искаш ли да се помолим в басейна? Не, аз не мога да плувам. Да, ти си стара. Така. Ти си дърта клечка. Какво каза? Нищо. Айде да плуваме. Първам се на 3, 2, 1. Уи! Уи, забавно! Уи! Уи! Дядя Павло беше забавно. Питай. Не мога да плувам, ти казах. Добре. Само че свърши храната, може да отидеш до магазина да купиш храна. Добре, бабо, ще да отида да купя. Аз забравих си парите. Аз имам пари. Дай ми пари. Аз имам 200 лева. 200 лева? Ето ти парите. Благодаря, бабо. Сега ще отида да купя храна. Чакай, къде беше магазина да е? О, боже. Къде беше този магазин? Ето намерих го къде магазин. Здравейте! Здравей, какво ще желаеш? Ще искам малко храна. Добре. Първо ви дай малко пари. Какво ще искаш? Ще искам една пържена риба, 2 кюфтета и едно суфле. Добре, дай ми парите. Ето всичките пари. Благодаря. Сега си вземи храна. Взема малко торт. Само една торт искам. Само една торта. Не искам, ще взема доматена супа. На храна вече. Добре, хубав ден. Хубав ден и на вас. Бао взе храна. Така ли? Да, взе храна. Добре, сега какво ще правим? Мисля да отидем да обядваме на масичките. Добре. Така, хайде да обядваме. Хайде да едем. Каква вкусна пица. Искаш ли малко? Да, искам. Ето. Благодаря. Вкусно. Ей, бао, само да те питам, виж моят телефон. iPhone 13? Аз на твоите години телефон съм нямала. Искаш ли там моята Nokia? Не искам да е. Сега ще капа малко томата на супа. Вкусно. Бабо, сега се стъмни, вече можеш да си вървиш. Преди да се тръгна, само искам да ти кажа, че аз не съм много добра баба. Какво правиш? Така че сега ще те убия, после ще убия майка ти, баща ти, цялото семейство. Не!